Здравейте, Майнкрафт маньяци! Отново сме с техничарската ни сборка. Продължавам мисията, която не довърших предния епизод, а именно тези машинарии да ги донаправим и другите. Тук в едни... О, хапи! Добре! Данджони ходихме да се биеме отново. И понабрахме малко златни бушове. Сега по принцип аз киторих много из световети, но не вярвам да се насам надясно много съм скиторял, но понеже ето тук насам, че до тук чак съм стигнал, но понеже отново крашна и като после като си логна света и не е осветено на мапа, не знам защо това е някакъв бък. И най-често крашовете ми са от този мап, от този моп, но не мога да го оправя. Без него още по-трудно нещата стават. Намерих по пътя една в пустинята, едно, но далеч някъде тук по средата. В пустинята намерих някаква пирамида и от нея събрах много работи. Тук бокуци намери някакви храни, които дават по-страшно много. Тези храни, диамантчета, намерих, да, това е вълна, малко пообрах от пирамидата. Ето тук, де съм бил, ни сърчица тук е манички, имаше в скашоните, някъде трябваше да има и динамит, но динамита сигурно, ето го, да, не съм го прибрал. И така. С кирката вече мога да купая доста неща. Най-сетне си направих от тия отровите от зомбитата чукове. Но тия още са в твърде начален етап, ако нещо се случи. Но ги съм ги взел и тях да ги разработвам. Тук тия бокулци за сега ще ги оставям. Храни, кожи, това ще го претопим. Той ти страда да ги претопявам, ама нека да седат за сега. Стоманен меч. Направих си един лък, но нямам стрелил още, не знам, що не съм направил. Ехе! Това не го знам кое е. Гарнет някакъв. Знам го, то не е за тук. И ти с диаманти, и ти не са за тук. Някаква шапка ми падна. За пиандурници. Холи вотър, светена вода. И така нататък. Този кол ми е за тука. Тие трябва да ги опечем, ама ще видим. Ето е скайстонове. Малко диаманчета намерихме. Тук ли бяха тия, да. Да, ето ги гарнетите. Тие скайстон, майстон, тук някъде няма ли къде да ги държим. Вулканичната и тук са. Да, и тези другите ще ги оставя. Скайстол. Предполагам, показах тук техниката как работи. Сега ще взема да мачай първо да оставим нещата. Да. И не после зад кадър ще се щупа гората състои. Да ги оставя нищицата тия ротен флеш. Не тук никъде. Тук не. Ай тук. Той тук не е място, но ети. Я да изпразним и турбите. Оха, руди разни. Предимно въглища трябва да са. Да. Защото около един паднал метеорит изкопах много въглища, беше и събрал, а това няма за сега. Сега ще работим. А тези въглища мога да ги направя на диаманти. А защо не мога да ги смиля? Фенрич манчар, мачамбара, авто и мога ли да ги смиля?
Я на нем вообще на деле дост набрал. Энергайзат смелтер. Энергайзат. Хайди энергайз. Хоп. А, выглядит. Добре, не. Аз нещо въглища, не. Аз искам... Пепел. Достани дъст. Прахоляк. Той сега ще ми го направи пак на... в другата машина. Моля, завъртим той в кръг. Компресият карбон направо. А. Кога направим, приятел любим? Добре. А то с компресът карбон хубаво да направим. Steel dust. Добре. Нещо такова глупости. Добре. Нещо изходихме нещата майма. Не ми харесва ти. Я тук го направим. Ще измислям друг метод тогава за правене на... кола. Тук всички колто и кола. Ванади, магнетит, лигнит, така, тяка тъпни тук. Арел кофата. Тук, тук, тин, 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 сточищата, тин. Добре, другите макуци. Трябва да имам някакъв съндък с такива работи. За каждан случай. Така да се каже. Добре, много горе подредих инвентара, че много са нерва. Сега, започваме техниките. Да не се ослушвам. Компресор ще правим сега. Осмиум компресор. Айго. Така. Стил чейсина, добре, това е ясен, ясно. Така. Enrichment, алой. 4. И тук 2, 6 и 2, 8. Трябват ми 8 такива айрон дъста с редстоун. Добре. Право взимам 16 да направя. В тази машина, нали тъй? Хоп. Хоп. Започва. Така. Друго кое мое да правя? Тези пак. Платките ги правим. Тези платчици, те са с 8. И пак такова. Добре, 8 тук имам ли? О! И няма. А, между другото, тук бях оставил някоя работа, ама къде ги бях оставил? Ето и силвър, и платинум. И малко сплави намерих там такива изтрещени някакви. В тия съндъци, в тая изоставена пирамида на Хеопс. И набратно. Добре, отивам аз за 8 и престои време. Да не, тук трябва да направя един коридор, тунел, такъв стъклен, може би. Между двете сгради да не ма нападят. Гадюхите. Нямаме 8 или? И че то 8 толкова много имаше. Къде оти то 8? Да, аз не съм го смилял. Това е 8-я блок. Става ли не? Добре, хайде. Ето имаме пигмин, мигмин. А, додах, ето тук ще ги изгорим, не? Оп, и осмия. Осми имаме ли? Добре, имаме ралчета, така. Добре. Ими осмия. Ще потърся през този време, докато... може да намерим. Ох, тук още колко имам. А, и още едно сърчице тук е. Намерих такива сърчица доста. Да. Между другото намерих една диамантена, ми падна такава. Ще напробвам в някоя от следващата серия или последващата да направим вече една костенурка, така да се каже.
С чия тут помощь? Трябва слоени табелки тук, къде какво има, писаме. Ага, 8. Ай, 8. Так, так. Я лутам тук. Я заби тук на колче. И то пак там. Скол без скол. Не, 8 минути. И 9 трябва да има. 8 готови. Трябва да свърши. Ела, бе, пиле, шарема. Айде. Оп. Да бегом. Растат бързо. Мислех, че светлината им пречи, ама не им пречи явно. Добре. Сега тук е нещо готово. Браво. Другото. Давай тук е костана. Их да му се не видим. Те платки всички. Айде, едно ще оставим. Четири платки. Свиди ми се. После ще го правим. Трябва да имам купчини руда 8, но няма значение. Да не издребняваме. Още нещо трябваше да направя. Тук си апгрейднах няколко честа. Виждате. Ги направих. А, е, да. Е, не беше. А, стил беше, не айран. Че къде ми е стила? Ето го. Добре. Ти готов. Сега обаче двете платки как се правиха? Просто се сглавят в кейс. А, забравих да ви покажа. Work table ли се направих? Тях на полуш. Така, на бърза ръка стават печките. Даже точно тук сега ще трябва да се направя как се правят платки и тем подобни работи. Една, две. И ще я заключа. Да си имам аз как се правят платки и тем подобни работи. Ето и това трябва да го заключа като рецепта по принцип. Но сега не става, да. Добре. О, кофи две. Кофи. Това имам, това имам, това имам. Кофите къде са? Има точно две. Някъде тук. Да ну да не ми ги изхаби. После в компресор. Ах, изхаби ми кофите. Тадам, тадам, тадам. Имаме компресор за 8. Който харчи 8. И така нататък. Къде да го плюснем? И за сега тук. Плюс, плюс. Ето рецептите. И разни работи. Тук се слага 8-ия и стават нещата се случват. Само това. Тия рецепти ли можеш да правиш, приятелю? Не, бе. Не вярвам само тия. Ще видим. Диамантен дъс и обсидиан прави рефини. О, бачко. Ти ли е много мазен курбана? Така, имаме си компресорче. Добре. Сега да видим една друга машина има. Много интересно дали ще я намеря. Електроник сепаритър се казва.
Дальше намира тая машина. Електролитик. А, точно, електролитик беше. Точно, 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 точно това е машината. Добре. Това са елементарни неща, само той. Осмиен дъс. И... Едното е голд, другото е айран. Добре. Само, че на дъст. Смелтера. Да сложим едно в смелтера, а не дали са смелтни. Той ми ги прави на ногите, бе. Крашера, бе, стой! Е, крашера, дали ще се случи? Той, който ми трябва. Точно, Gold Dust. Два такива дъста. И един... Трябва да отида малко да си направя още 8 минути. Защото няма да ми стигне до време. Тук не може да нямаме 8 минути. Сафир Рубин. Е, 8. Трябва да имаме много 8, бе. Айрон. Или съм го оставил някъде другаде. Подредим. Добре, това няма никакво значение. Намерихме 50. А, чакай се, защо там не има ли в тази машина? Като тази машина е по-економично, май. Едем, хоп. Ето, станаха 2-8. О, той направо ми прави прахоляк. Да, да, да. Ето. Перфектно. Така, взем 8-я. И започваме да сглавяме този електролайзър. Електронни платки. Тук ми трябват. Я взем още малко. Да не се занимавам с глупости. Направим малко платки. Куба да не ми свърши енергията. Добре. Ще се пробваме да помогнем. Гъс! Гъс! Няма, чакаме цял ден, я. А така... Машинките да поработят малко. Добре. Сега... Ще видим, трябва да направим и... Трябва да направим ето и нещо. Голд имам.
Осми имам. Айрон имам. Тук ми трябва още една две платки и сме готови. Така, това нещо трябва да го имам вече. А, тук е айрона. Добре. Имаме тая машинка. Още две платки и малко редстоун и сме готови. Така, може да се каже, че сме готови с компресора. И. Оп. Така, така, така. Колян, редстоун. Оп. Там електролитният сепаратор е готов. И него го слагаме тук. А това, тая машина. Тая машина даже трябва да я сложа тук някъде отзади. Тя с вода. Тази машина раз. И с електролиза управя, разделя кислород, водород и тем подобни работи прави. В тези газ танкчета се събира тези, така да го нареча, това са бутилки с кислород и там водород и така нататък. Едно друго нещо интересно има в този мод Mechanics. Не знам дали мога да го направя. Free Runners. В принцип мога. Това са едни обувчици, с които много хубаво бързо се бяга и като паднеш от високо, не умираш, те взимат демиджа първо и освен това, като подскачаш по стълби работи, не подскачаш, ами те така заглаждат движението. Трябват ми две платки, които са правят елементарно. Две така и две, да, много, 80 платки. И ми, да, тая енергията пак свърши. Я да вземем малко. Въглищ. Аре, дело да дай тук малко въглищ, бе. Их събира ги в турбата, ги слага. Не тук, те с камъни. Но тук не, чакаме цял ден. Ага, има и 8, добре. Ами, ако направя още 3 такива и... Може. Лесно да се захраня. Пусто ни остава време. В кое по-напред? В една кратка серия какво да направиш? Осми имаме, това имаме, правим малко платки. И ще тестваме новите ни хубавки. Тук трябва да намеря. Не е добра идея. Това е готово. Ето колко платки. Ето още 4 ще направим. Да има платки, трябва да фърчат в несвяз с огромни количества. Въпреки че този мод вече почти всичко сме направили като машина, но няма значение. Сега другото какво ни трябва? Айво, двете платки ги имаме. Тия чаркалоци ги имаме.
Стал на енергийните таблети. Добре, а, там трябва още платки за тях. Ага, аз имам тук. Добре. Хоп. Злато нямаме за това. Злато не идея всичко това. Не идея са лакоми. Сега имаме редстон, имаме това, имаме това. Една платка. Чай да я заключа, че платки трябва. Две платки. Добре. Видя, че може би това е готово. Две платки, две платки, две такива. Опаля! Сега, къде се зареждат само че? Сега да видим ново 20. Може би в куба? Да, енергийния куб. Много правилно решение. Имаме тук още въглища. Не, много бързо яде въглища обаче. Ами, смисъл, то не са много функционални. Това мото нарочно направим така. Просто, за да може после да минеш към по-съвършенствани машини. Там от GreckTech, Industrial Craft, експерименталната версия и така нататък. Ще заредя на ти. Сега къде се слага? Да, да имам да тестваме. Тестваме изпитание. Трябва от някъде да паднем. От високо. Откъде мога да паднем? Видим дали може да не вземе живот. Има тук. Вземе един стак, такива тъпни. Естественото пак е тук. Пак взех грешната турба. Хоп. Врешто не ми ги сваляш долу, да. Живота ни как е. Ще ни мине ли като на кино живота на лента пред нас? Ето виждате трак, без никакви сътресения. Колко ни взе, почти нищо. Я просто още един опит, по-високо. 7, 8, 9, 10 блока. Айде да видим, 10 блока. 63,9 килоджаула, дурабилити 99. То почти нищо не взима, 30 май. Перфектни са. Ай, на това му викам аз. Интересна работа. А така, ох. Добре. Добре, видяхте едни много хубави машинарийки, как направихме в тази серия. Най-важното тия хубавите ботинки, които ще ми спестяват много скачане. Опа, ето ги бе. Ето ги, тук ще мога ли да минавам аз без да се буча? Ух, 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 ух. Не е добре идеята, през едно трябваше през едно. Няма значение. Тук се ги пича и така. Къде да ги оставя тия ботинки? Имаме и кварц, можем да купаем. Този редстон, да го показах как става кофата. И фърляме. Оп, влиза. Ако се изми. Само, че този път не се изми. А, сега много лесно се качвам с тъс. Не мога да усетя кога спирам. Самичко се качва. Добре, няма значение. Ай, щап да ги хвърлям през всяко. Няма,
це призано. Не ста. Красочки ті з колеги фрля. І гуляю гупус. Треба заключити з турбаги. Сегодня заключил. А, коллеги фары. А, измерисечки такого под добрые. Ух, ты рада брать кофе и така нататка. Добре. Нештата се получават. Компресорчи, електролитик, някакъв сепаратор, електролитик и не знам всякакви глупости и батинки хубави в тази серия. До нови срещи в следващия ни Техно Майнкрафт.